може ли малко назад, милички? Назад, назад, назад на синята линия, какво не е? Назад? Те ще изпълнат две български народни песни. Тъй като сме родолюбци, желаем да поддържаме българския дух, българската култура, българските традиции, българските баба и дядо. Ние сме подготвили две песнички за вас. Сега ще ги чуете. Това са песничките Калина Дрей Береше и Как да ни го вземе овчарчето, нали така? Oh!